малко стейкчета. Едно от тези рибай стейка, мисля, че беше, е доста такъв дебеличък и става да си го направиш на две по-мънички стейкчета, да го разрежеш по средата, така че това съм направил. И две кюфтенца, които са, често казано, много подобни на Black Angus кюфтенца, само че те в този случай са свински. Ето как изглеждат. И мога да ви кажа как съм ги изкусил с риганче, много важно. До цяло някой готвачи казва, че да готвиш с риган било за аматьорите, аз не смятам така, просто риган е изключително полезен, да се проверите, но особено маслото от риган, между другото, е next level, но и самия риган е много полезен. Използвам пак какаово масло, просто е най-доброто. И оттам натам малко сол, черен пипер. В този случай съм използвал келска сол, тя е една от най-добрите за българите. И че има и една каменна сол, която е много да нас. Често готвя с хималайска. Това са гладни сол.